Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. 435 са взетите решения от общинските съветници в Петрич при проведени 13 заседания за 2020 година. В нормативно отношение прияти са 9 напълно нови наредби, както и нов правилник за работата на общинския съвет. Местните парламентаристи са ревизирали 5 действащи наредби, приели са 12 програми и стратегии. По думите на председателя Георги Тренчев, постоянните комисии са работили на пълни обороти, като някои от тях са заседавали 4-5 пъти повече от самия общински съвет. Това е атестация за ефективност, отговорност и задълбоченост на дебатите в комисиите, посочи Тренчев. Част от въпросите, проблемите се решаваха на самите комисии. Повечето точки, не искам да кажа конфликти, но трудните за решение, те минаваха през 2-3 комисии и долу в зала вече влизахме ние с подготвено решение. Но тук пък има своята неудобство това, че хората оставаха с убеждение, че ние общинските съветници слизаме долу в зала и само се гласува. Но тук в тази връзка не мога да ви кажа, че комисиите, ние сме извадили статистика, всяка една комисия, значи комисията по бюджет, финанси и проекти са провели 15 заседания. 15 заседания при 13 заседания на общинския съвет. 13, където имаме заседания на общинския съвет, където тази комисия не е имала за разглеждане предложения. Най-хубавата, най-работната комисия, общинска, собствено общински дружества и концесии са провели 19 заседания. Месец март се оказва повратен и за работата на Петричкия парламент, признава Георги Тренчев и откроява бързината на реакция при приемането на пакета от икономически мерки за минимизиране на щетите върху малкия и среден бизнес. Това обаче рефлектира върху заложената приходна част на бюджет 2020. Актуализацията на местните налози по думите на Тренчев е била продиктувана от много външни обстоятелства, в това число и законово обословени. Тогава ние бехме принудени да вдигнем тази такса, защото такса битови отпадъци, която правим ученията по член 60-64 по закона за управление на отпадъците, дойде от 57 лева на тон, отиваме на 95 лева на тон. И като имате наприч, че община Петрич генерира 15 000 тона и това увеличение от близо 40 лева на тон, говориме за една разлика от 600 000, която общината трябваше да я плати. За наше щастие, успяхме да пуснем компостираща инсталация, която от своя страна, нали, ще ни даде малко глътка въздух, нали, за да, ако постигнем 50%, нали, сепарацията на отпадъците, тя ще бъде намалена. Има индикации на първо четене, че заложеното в приходната част на миналогодишният бюджет ще бъде изпълнено, допълни Тренчев. По отношение на контрола върху дейността на общинските дружества, председателят припомни събитията около дружеството ВИК, решение от 2016 за включване във водната асоциация и последващо за излизане от обединението с мотив не се оправдаха очакванията на общината. Тренчев отчета като изключително преимущество финансовото стабилизиране на ВИК Петрич, тегленият и погасен кредит, инвестициите във водопроводната мрежа, решаването на текущите проблеми в сектора. И сега сме в една патова ситуация, където ние имаме решение да напуснем, да излизаме от асоциацията, а асоциацията на ВИК, нашите колеги от областта, не пускат, което е прецедент. Те насилно не държат и дори могат да ви кажа, че до ден днешен ние получаваме писма да си плащаме таксата за това, че сме членове. Тяхте и решение за концесии, господин Тренчев, едно от тях е за търсещето в Карналово, да. За стадиона в Марикостино. Означава ли това, че общината не е добър стопанин и за това трябва да отидат на концесия? Не може да кажем, че не сме добър стопанин. Това е пак във връзка, нали, че сме добри стопани, отговорни стопани, защото сега за Марикостиново сме там на прага вече за отпочване на всички. Там се приключиха всичките процедури и се надяваме, нали, в близко време да се поздравим с един, мога да кажа, мащабен европейски проект, една спортна база, която ще съм убеден, че от София надолу едва ли има. Там ще изгради нещо хубаво. Другото, което ние мислиме, това е пазара на Карналово. Там стои въпроса, миналия мандат имаше предложение, нали, за отдаване на концесия, тогава се спря, не можахме да изчистиме. Сега на ново колегите поставиха въпроса, ние го включихме в нашата концесиозна програма. Чакам сега администрацията да подготвят и мисля, нали, че в първите сесии
ще ни бъде входирано ли предложението за концесия и на пазара на Карналово. На наш въпрос за контрола върху изпълнението на решенията на Общинския съвет, председателят заяви, че се получава обратната информация и има регистър за изпълнението на решенията, конкретно при търговете за продажба на имоти, например. Неизпълнени за миналата година са културния и спортния календар, направената икономия, прехвърлена за оборудване на болницата, особено наложително в условията на COVID-пандемията. Доволен съм от колегите, че влизнахме си в ролята на собственици на болницата и в момента във всеки един бюджет ние залагаме между 400 и 500 хиляди за, в нашата си болница, в сградния фонд. И тук сумата е делиме една част от тия за издръжка, за ремонт. И мога да кажа, че ние в момента имаме група от 6-7 човека, които работят в болницата и поддържат, то се вижда, почистване, тя да придоби друг облик нашата болница. Отделно, ние гласуваме сума, която минава като капиталов трансфер за необходимата техника, която трябва да се купи. По информация на Георги Тренчев, предстои подмяна на апаратура в отделението по хемодиализа на Петрич. Пусната е оферта за закупуване на два нови апарата по искане на завеждащият отделението. Управителят на болницата, доктор Илия Тонев, винаги се отзовава на съветнически питания и срещи, ако бъде поискано, обобщи в отговор на наше питане председателят Георги Тренчев с категоричността, че няма проблеми в комуникацията с болничното ръководство. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.